Музиката и електротехниката. Изглеждат наистина доста различни науки. Но всъщност между тях има много общи неща, оказва се. Според ChatGPT, използвам го редовно, това, което ги свързва, може да се търси в няколко посоки. Вълни и трептения, синтез и обработка, математика и теория. Ние пък попитахме един родопчанин как свиренето на гайда се съчетава с изучаването на електротехника. Срещаме ви с Митко Николов от родопското село Изгрев. По музиката се запалих като малък. Хареса ми гайдата, това е родопската емблема. И реших да се обогатя с нея, като започнах да уча в НУФ и Широка лъка, където там ми дадаха всичко това, което трябваше да взема, като музикант и не само. Митко е студент трети курс в Техническия университет, филиал Пловдив, специалност електротехника. Вече е професионален гайдар, а скоро ще бъде официално и електротехник. В училището в Широка лъка, освен да свири, го научили и много успешно да решава математически задачи, което му помогнало при кандидатстването. В течение на времето, докато учих там, проучих тук университет и всичко, и този университет най-ми хареса, защото преподавателите са на високо ниво и могат да дадат всичко от себе си, ти да продължиш и да се развиваш като кадърен човек. Електротехниката с музиката има много общо, амплитуди, честоти. Както протича някаква сила в музиката, така протича и в тока напрежение, като амплитудите, примерно, както в тока има синусоидални, тук са други музикални амплитуди. Както в музиката протичат музикални вълни, в тока протичат механични вълни. На студентските събирания Митко често свири на гайдата за своите колеги. На тях много им харесва характерното за родопската песен напрежение и трептение. Преподавателите също подкрепят музикалния му талант. Музиката добре се вързва с електротехниката и двете неща излъчват електроенергия и двете получават енергия, дават електроенергията, дава живот на хората, музиката също дава живот на хората. Така че нещата са добре в комплект вървят. Всеки един от инверторите работи на една част от стринговите и всеки от тях е захванат към някои от трите фази. Соларната централа на покрива на Техническия университет, освен че е добър декор за снимане на видео, служи на студентите да получат и практически знания. Изградена е на 15 кВт пика с три трифазни инвертора работят. Всеки инвертор работи на отделна фаза закачена. Покрива някъде може би около 7-8 до 10% от потреблението на корпуса, на учебния корпус, който имаме. Можем да правим, да променим натоварването на инверторите, да показваме на студентите различни ефекти, които се получават върху мрежата и как съответно несиметрията влияе на производство на електроенергия. За да отговори на търсенето на кадри в областта на електротехниката, тази година висшето учебно заведение е приело над 30 души в първи курс. Завършилите студенти може да се реализират като проектанти, монтажници или енергетици. Това ще направи и Митко от неделинското село Искра. Сега си свиря с гайдата, ходя си на различни мероприятия, но по-сериозно се занимавам с електротехниката сега. Всичко се постига, щом имаш желанието, всичко е постижимо.